Здравейте, приятели, казвам се Христо. На фона на този разцъфтял американски глог искам да ви поканя на мое обучение и лекция на фестивала на семената край Елин Пелин Софийско, сега на 6 май, утре от 13:30 часа. Ще имам дълга пространна лекция. Страхотно място, който има възможност утре 6 май да заповяда. 13:30 имам лекция, доста продължителна. След това вечерта 17:30 пак там се събираме групата Помощ за село и ще обсъдим някои идеи и проекти за развитие на групата и за събирания най-вече на живо, наяве на хора, които са обърнати към природата. Така че заповядайте и въобще 6, 7, 8 май. Невероятни събирания на страшно много хора. Край Елин Пелин Софийско. Мястото се казва Уди Парти Център или нещо такова, там където е събирането. Това е като се тръгне от град Елин Пелин по пътя за гара Елин Пелин. И на едно място се отбива вляво, там ще има и табелки, така че не се чудете, заповядайте. Желая на всички съзидателен успех. В контакт, в описанието на клипа ще добавя и телефона, ако някой не може да се ориентира. Заповядайте утре 6 май 13:30 и на всички желая съзидателен успех, повече успехи, повече радост, повече щастие, повече надграждане, повече плод, повече красота, повече тръни, защото без тръни няма как да усетите, без живо няма как да усетите сладкото на меда. Трудно ще е. Желая на всички успех. Заповядайте.